Ти да не би да си терминатор, робокоп ли си? Не, що не идваш да ме биш? Ти си човек, от тебе да не би да... Ти да не мислиш, че на точно където говориш, ще ти удряме една глава. Ти да не мислиш, че си робокот, бе. Ти робокот ли си? Ко си ти? Ти какво си? Ма аз Какво мога си да ти? те ударя с камък и да паднеш, бе, го. Аз с камък да му удариш. Ай, Да взема един камък и да да ти пръсна те, главата. с камък да те удара, вика. Ко? Тухла камък. Това ли ти търика тъка на тебе? С камък да удариш? Ти само тогава ще паднеш, бе. Добре, бе, чакай сега, искам да Ти те си питам. пълен Значи, с химия, бе, брат ми. слушай, Ти си кошар, пълен с химия. слушай Аз да те тебе питам с нещо. удари не мога да те сваля, Значи, бе. значи ти може да вземеш камък да му удариш, ти може да вземеш нож да му удариш, да ме ръгаш. Аз значи нищо не мога да взема, така ли? Ти си, виж, ти си целият химия, бе, брат. Аз ще да те удрам, ще се стегнеш, файда с... Сега де. Ти взема Виж сега, чакай малко. Ще Ти ти казваш, взема ще един вземеш нож. тухла, ще ти играе в главата и да падаш. Какво ще играеш? Тухла, бе, тухла, ще взема един тухла. Каква тухла? Откъде ще го вземеш на улицата тухла, бе? Кото има камък, ко мога. Чакай, например сме на някакъв хубав буливар, изчистен, лоснат, изметали са го, оне бабички минават, метът и няма нищо, даже и камъче няма, мъненко. Как ще вземеш? Кой ще вземеш? Ай, кажи, бе. Гледам да те съборя. От С краката. какво ще ме събориш? Я кажи да видя. Пана от краката ще те дръпна да паднеш. И аз ще седа, ще ти кажа, яко запали ма за кърка. Но ще се мъча, иначе Така ли ще ти кажа? Яко за дир тут бе, не за ярака ще кажа. с удари много трудно да те сваля. Щял да ме фане за кърка. За крака, бе, брат, фащам те за крака и те събарям. Хватка ще ти правя. Ама секси. Хватка. Ама в кой филм си ти, аз не мога да разбера. Кажи ми. В кой филм живееш, ще ме фане за кърка? Той един борец тръгна да ме фане за кърка, само че фръкна назад. Слушай, Жоко, брат А ми. ти как ще ме фане за кърка? Слушай, само гледай как стойката Я стани, ади, ето седно Само съм, аз гледай ставам. стойката ми, виж. Ади, сега съм пред тебе, давай, Виж стани. как завъртвам и Стани, мука, стани. като го пускам. Виж. Стани, бе, не ми стой да стойка само така, бе, Гледай, стани, малко, бе, стани. гледай как Стани на завъртвам. тарикат. Виж. Аз не го пускам като селените тъй. Виж, тъй. Виж, аз завъртвам.